Тази година заявленията за гласуване в чужбина са повече в сравнение с президентските избори и може да се наложи в определени секции да се удължи времето за гласуване. Като такива възможности и за получаване евентуално на опашки се идентифицират се към момента, че са в, например в Лондон, в Турция и евентуално в Германия. Има възможност да се командироват допълнително служители в чужбина, за да спомогнат при струпването на повече избиратели. Предвидени са и мерки, ако се образуват опашки от автобуси на границата. Вицепремиерът припомни, че миналата седмица турският посланник беше на разговор в Министерството на външните работи. И в този разговор мога да ви заявя, че имаме уверението на турската страна, че ще бъдат спазени необходимите условия за спокойно протичане на изборния процес и спазване на българското законодателство. Вие сте свидетели, че този случай, за който беше викан посланника във външно министерство, на практика няма повторение и не можем да говорим за рецидив. Стефан Янев изтъкна равното и гарантирано право на вод на всички граждани и заяви. Искам да ви подчертая и ги казвам тези неща, за да отговоря на евентуално ваши въпроси, как ще реагира правителството на призиви на различни политици и едва ли не да се затвори границите и се намалява тези или онези права на отделни хора и да се намаляват изборни секции, което би било нарушение на закона, нарушение на избирателния кодекс. Министерството на вътрешните работи, прокуратурата и ДАНС работят по всички сигнали и опити за купуване на гласове. Сигналите са по-малко в сравнение с други избори, каза вицепремиерът.